Ние продължаваме с следващите така интересни теми в предаването. От няколко дни в цялата страна се правят проверки в аптеките. Повод са силиконовите гривни против комари, които нашумяха тази година. Марина Малашева отиде да провери в аптека доколко тези гривни са опасни за хората и в момента има разговор с гост, фармацевт, с който ще коментира това. Здравей, Марина! Добро утро, Вики! Само да уточня, че не сме в аптека, но до мен са магистър фармацевти и собственици на аптека. Тези силиконови гривни наистина се продаваха като топъл хляб това лято. Оказва се обаче, че те са популярни от няколко години. Ако обаче сега искате да се здобиете с такава гривна, ще ви бъде изключително трудно, защото Здравното министерство нареди те да бъдат изтеглени от търговската мрежа. До мен е Калоян Калоянов, който е магистър фармацевт, и Невена Цанева, която също е магистър фармацевт и има аптека. Госпожо Цанева, основателна ли е тази наредба според вас? Първо искам да кажа, че това е една доста неприятна ситуация, в която изпадахме. И не ми се иска да бъда арбитър в този случай, кой е крив, кой е прав. Фактите са на лице, има писмо от Министерство на здравеопазването. Вие носите и наредбата? Да, има го това писмо на Министерството. Ние фармацевтите сме хора отговорни. Изпълняваме казано, ние спираме продажбите, връщаме ги където трябва, връщаме ги. Но преди един близо има някъде месец се случи нещо подобно с една друга хранителна добавка. И моят въпрос е друг, защо се стига до такива ситуации? Защото ние ги продаваме и хранителната добавка и тези гривни от години. И в един момент нещо излиза. Някъде нещо излиза. Всъщност да разбираме, че проблема е, че тази гривна е регистрирана като репелент, а не като козметичен продукт. Ако беше като козметичен продукт, нямаше да има проблем. Нямаше да има проблем. Да, няма. Значи, очевидно в системата някой не си е свършил работа или нормативната уредба някъде куца. Това е според мене. Но потърпев в крайна сметка е крайният потребител. Защото, четейки в един прекрасен момент във вестника РЗИ взема опасни гривни против комари. И какво става? Значи аз съм продала на една майка с дете тази гривна. Тя прочита тази статия и как ще гледаме от тук нататък? Значи ние представляваме една смъртоносна опасност за нашите пациенти. Защото вижте какво пише тук. Значи те са особено опасни. Може да предизвика алергия може да предизвика всичко на всеки. И заради това желателно тези гривни да не се използват. Това особено важи за децата, които са по-чувствителни и така нататък. Нека обаче да разсеем тези спекулации, защото се оказва, че тези гривни всъщност не са опасни. От Калоян Калоянов ще научим, вредни ли са те за нашето здраве? Ами аз искам точно това да цитирам и да разсея тази така настанала психоза в нашата държава относно гривните, тъй като цитронеловото масло е познато от много години, не само в Европа, но и най-вече в Съединените американски щати. Това всъщност е цитронеловото масло. Да, това е цитронеловото масло и то там е регистрирано още 1948 година като биоцид и репелент. Там тогава, тъй като е толкова отдавна регистрирано, те решават всичко, което е регистрирано преди 1984 година, да ги подложат на нови тестове за токсичност. И те изготвят специална програма, на която веществата трябва да отговарят, за да могат да се използват върху хора и животни. Цитронеловото масло главно е два вида. Едното се нарича цейлоново, другото ява тип. В Европа е регистрирано това, което е като ява тип и то тук е като козметичен продукт, не като щатите, както е регистрирано като биоцид. Но тъй като Съединените американски щати го приемат като такъв и са го регистрирали като такъв, те са извършили съответните тестове за токсичност, които показват, че цитронеловото масло и от двата типа е почти нетоксично за хора и е почти абсолютно безвредно и се използва без лекарско предписание за деца над 6 месеца. Как стоят нещата обаче в Европейския съюз? В Европейския съюз цитронеловото масло не е регистрирано като биоцид и репелент и то не е признато като такъв. Следователно, то не може да се използва като такъв, но е признато в европейската фармакопея като вещество, което може да се употребява в козметични продукти, парфюмерии и така нататък. И неговия състав е строго регламентиран и единственото, което се следи, е наличието на една токсична съставка метилевгенол, която трябва да бъде под 0,1%. Ако това всичко е наред... Под 0,1% ли? То е под 0,1% и фирмите, които са направили тези гривни, представят такъв сертификат за качество, аналитичен състав, в която няма такава съставка или е изцяло съдържа само цитронелово масло. Другото нещо, което се изтъква, е, че е възможно да се появят алергични
алергични реакции от тази гривна, от цитронеловото масло? Да, възможно е и именно тук са правени други изследвания, които доказват, че тази алергична реакция при нормално чувствителни хора се премахва най-много за няколко дни. Ако това не стане, тогава вече е необходимо да се посети лекар, за да се извърши съответно лечение. Всъщност алергична реакция може да бъде предизвикана от всеки друг репелент? Абсолютно. От всеки друг репелент или всяко друго вещество, в което човек влиза в досек, ако той е чувствителен към него. Да са спокойни нашите зрители, че тези гривни не представляват опасност за тяхното здраве. Вики, към теб. Благодаря ти, Марина.